Всеки обича да се наслаждава на живота. Но когато зъбите са чувствителни, болката е остра и внезапна. Вече има сигурно решение. Новата паста Dental Sensitive действа бързо и ефективно при чувствителни зъби. Dental Sensitive съдържа познатата на всички активна съставка калиев хлорид, както и допълнителни съставки за избелване, грижа за венците, антикариесно действие и против образуване на зъбен камък. Dental Sensitive – сигурно решение при чувствителни зъби. Dental Sensitive – 4 специални формули.